В 20-те години работи за име, не за пари. Защото в последствие името ще работи за теб и ще ти помогне да правиш пари. Здравейте, казвам се Емил Цветков. От 14 години работя с американската компания Southwestern Advantage. Работим с студенти и младежи на възраст между 20 и 27-8 години. Работил съм с над 300 младежи за този период от време. Първо бях фокусиран изцяло върху себе си, моето личностно развитие и успехи и успях да подобря рекорда на компанията за най-много продажби. В рамките на едно лято направих оборот над $340 000, което ме направи номер едно в историята на компанията. Впоследствие се фокусирах върху това да развивам екипи от студенти, които имат желание да работят упорито, да се развиват и да постигат дори резултати. И с моят екип от студенти, продавайки директно от врата на врата в Америка образователни продукти, в рамките на едно лято направихме оборот над $2 милиона. Кои са основните принципи, които научих за тези 14 години, работейки с стотици студенти? Принцип номер едно – работи за име, не за пари. Защо всъщност повечето хора са фокусирани върху парите? Има ли нещо грешно върху това да искаме да направим пари? Всъщност няма. Лошото е, че повечето хора мислят много краткосрочно. Колко пари могат да направят днес, тук и сега? А ако търсите изгода, колко пари могат да направят днес, тук и сега, вие обикновено попадате в вариант 2, където търсите работи, при които се заплаща за физическа работа и за брой часове, които работите. Работи, в които не се изисква умение. Защото логично, когато се изисква умение и вие сте начинаещи и тепърва започвате в тази област, умения нямате и пари не могат да се изкарат. В дългосрочен план обаче това нещо се подобрява, защото ставате все по-добри и може да изкарате доста повече пари. Хората искат да изкарат пари, защото живеем в консуматорски свят. Особено в днешно време с социалните мрежи, с Instagram, с TikTok. Вие гледате лайфстайл, колите, парите, пътуванията, жените, дрехите и веднага го искате и вие. Въпросът обаче е как се постигат тези неща. Също в социалните мрежи има още един въпрос, дали цялото това нещо е истинско или е под наем за един ден, за да може да се наснима това съдържание, но това е много подвеждащо. И хората казват, окей, искам сега парите. Замислете се обаче логично. Има ли логика да сме фокусирани изцяло върху пари на възраст между 20 и 30 години? Отговорът е, че няма логика. Защо? Защото вие дори да направите много пари във вашата глава, реално това не са много пари. В примерът с нас, работейки в Америка, един студент е мотивиран, казва, искам да отида, да се изкърти от работа, ще направя $30 000 това лято. И какво от това? Реално $30 000 пари ли са, които ще променят нещо в дългосрочен план? Мислейки за следващите 5, 10, 20, 30 години, това ли е нещо, което ще ти реши живота? Моят отговор е не. Това, което може много да ти помогне, е ти да изградиш една здрава основа и да развиваш себе си. Да градиш твоето име. А какво всъщност означава да градиш твоето име? Това означава да имаш основни принципи, които ти можеш да следваш и които карат останалите хора да вярват в теб и да искат да работят с теб. Кои са тези принципи? Един от тях е лоялност. Друг такъв принцип е целеустременост. Трети такъв принцип е силата на думата. Изграждайки тези принципи и доказвайки се като такъв тип човек, хората имат доверие в теб и искат да работят с теб. Проблемът е, че когато развиваме себе си и развиваме тези умения, резултатът не се вижда на момента. И е много лесно да се обезверим. Да си кажем, няма как да успея. Това няма да се получи. Има ли смисъл изобщо да го правя? Да ни влязат лоши мисли в главата. Всички знаем, че трябва да сме търпеливи, да работим упорито, да не сме фокусирани върху резултата, а по-скоро върху действията, които водят към резултата. Един мой ментор веднъж ни обучи, че ако вземем един лист, формат А4 да кажем, и си пишем целите. От лявата страна пишем всички цели, какво искаме да постигнем. И от дясната страна пишем действията, които ще доведат до постигането на тези цели. Впоследствие може да сгънем листа и да помним какви са целите ни, но да се фокусираме върху действията, които ще ни помогнат да постигнем тези цели. И да, много е лесно да си кажем, окей, в момента няма да работя за пари, чел съм го това нещо, богат татко, беден татко, не работи за пари, работи за умения, разбирам. Така е, да, трябва да съм търпелив, трябва да развия себе си, да си изградя името. Обаче, заминаваме за Америка. Пример с нашата работа. Започваме да работим, първи ден 0. Втори ден излизаме, 12 часа упорита работа, чукане по врати, още една.
не искам, няма смисъл, не съм заинтересован, имаме ресурси, не купуваме книги, не четем книги, за какво са ни тия продукти? И си казваме, то няма надежда. Как ще стане това нещо? Аз вече 2 дни го правя и никой не е купил от мен. И в този момент може да се отчая студент и да каже няма смисъл, това не е за мен, аз не ставам и да се откаже. А всъщност ние сме говорили, че трябват 3 седмици, за да може да изградим правилни навици. И на теория, логически знаем, 3 седмици резултатите нямат значение, но в практиката, когато се случи това нещо, се пречупваме и казваме няма смисъл. А ако останем и продължим да работим упорито, в един ден се правят продажби колкото за седмица в началото. Може за една седмица да направиш колкото за цяло лято. В най-успешното ми лято за една седмица направих продажби колкото за цялото лято. И това е нещо важно, което човекът си обещае, ако ги има тези принципи, които следва, и си обещае на аз ще бъда типа човек, който да дели дума, няма да се откажа от тази дума без значение как се чувствам. Без значение как се чувствам. Защото това, което чувстваме и си мислим, поставени под напрежение, не е обективната истина. От мухата става слон. Нали така? От мухата става слон означава, че нещо, което е много малко и не чак толкова значимо. Ден и половина, 2 работа, ние го виждаме като края на света. Така че трябва да си припомняме, когато сме емоционални, да успяваме да мислим логично, ето това е едно от най-ценните умения. Казваме си, ще работим за име. Кои са 2-3 основни неща, върху които може да работим, за да изградим добро име? Да изградим име, за което хората като кажат Емил Цветков, той е точен, готин, отговорен, да дели дума, не се отказва, имаме желание да работим с него. И хората да ни търсят и да ни предлагат възможности. Едно от основните неща, което може да изградите е лоялност. Лоялност. И защо лоялността е толкова важна? По същата причина, поради която диамантите са скъпи и ценни. Често пъти питам, скъпи ли са диаманти? Да. Защо? Защото не се срещат много често. В днешно време това, което много се промотира е давай, стартъп, трябва да сме предприемчиви. Има хора, които са активни, търсят възможности, започват дадени неща да ги правят. Това, което обаче много рядко се среща, е лоялност. Лоялността е когато нещата не вървят така, както очакваме, да останем верни на себе си и на думата си. Да покажем, че в добро и в лошо ние можем да бъдем човек, на който се разчита. И ето тук идва следващото нещо. Силата на думата. Защо е важно, когато дадем дума, да държим на тази дума? Защото обикновено, когато взимаме някакво решение, ние го взимаме в определен тип среда и под определен тип емоции. Примерно, аз се разбирам с приятел, давай ще ходиме на планина тази неделя. Обаче нещата се изменят. Може в дадения момент да не се чувстваме комфортно, да се чувстваме здравословно не на 100%, да се е явило, да се е променил плана. Но ти ако дадеш дума, трябва да знаеш, че си изградил навика и си станал човек, който даде ли дума, това нещо го прави. И е много ценно, защото 90% от хората се отказват от думата. Обещават, не изпълняват. Всеки път, в който обещаем и не изпълним, това ни отнема от доверието, което хората имат към нас. Менторът ми Дейв Козър често пъти ни е учил, че имаме 2 джоба в панталона и да кажем, ако има 100 монети, 50 са в левия, 50 са в десния и те представляват като банка на доверие. Всеки път, в който дадем дума и не се изпълни, това ни отнема от монетите. Всеки път, в който дадем дума и изпълним или преизпълним, това ни дава допълнителни монети. Така че винаги се опитвайте джобовете ви да са пълни с монети на доверие и винаги се стремете, когато дадете дума, да го изпълните. Един друг ментор, който имаме, Ли Макроски, за него се казваше, че много трудно обещава да направи нещо, защото той знае, че когато го обещае, това нещо ще се случи. И се научете да имате силата, ако някой ви кара да се разберете за нещо, научете се да имате силата да кажете не. По-добре да кажете не, отколкото да обещаете и да не го изпълните. Дадем ли дума, или го правим по начина, по който сме обещали, или го правим в още по-голяма степен. Как изглежда даването на дума в бизнес и защо това нещо е важно? Разбираме се с дадено момче, да кажем Пешо. Стандартният студент Пешо казва, аз имам желание да дойда да работя с вас това лято. Пешо е много надъхан, виждаме, че живея добър живот, карам Порше, пътувам напред-назад. Аз му казвам, виж Пешо, това е нещо, което аз го постигнах на 9-та година, откакто започнах да работя, много работа,
много усилия, трябва да си търпелив. Да, спокойно, няма проблем. И му казвам, ти нали осъзнаваш, че няма как да ги постигнеш тези резултати в началото. В началото при мен беше трудно, не изкарвах пари, нямаше никаква логика. Да, разбирам, няма проблем. Пешо идва, започва да работи, аз съм го подготвил по най-добрия начин, по начина по който съм подготвил топ студентите, които са постигнали големи резултати. Обаче Пешо ми е казал, лоялност на 100%. Ние сме си стиснали ръката и той е казал, разчитай на мен, това лято работя с теб, без значение колко пари ще направя, без значение как се чувствам, без значение колко трудно ще бъде, давам ти моята дума. Ако обаче в неговата ценностна система даване на дума и лоялност не са на 100% важни, какво се случва? Излиза, работи първи или втори ден, става му трудно, емоциите го удрят по начин, по който не е очаквал, егото го удря и в този момент си казва, това не е за мен. Не е моето нещо, не се чувствам щастлив, няма смисъл и започва да идват всякакъв тип извинения. И ако лоялността и дадената дума не са напълно покрити и той не го вижда като нещо супер важно, се появява вариант Б. Задната вратичка, която започва да говори много шумно. Ако си отдаден и решен на 99%, това всъщност не е решителност. Защото 1% съмнения, които имаме, в труден момент те стават като под лупа. И 1% съмнения стават 100% съмнения в истински трудни моменти. Затова трябва да сме отдадени и решени на 100%. Ако няма вариант Б, Пешо ще си каже, нещата са такива каквито са, аз съм тук, 84 дни, 14 седмици, това лято съм се отдал, ще работя, нека да видим колко мога да извлека. И след като съм тук за 14 седмици, по-добре е да взема максимумът. А ако в главата има аз реално искам, ама мога ли? Не искам да съм отказан, но ще успея ли? Ще продължа ли или няма? Аз ако няма се занимавам до края, защо да се раздавам? Това, което правя днес, има ли смисъл, ако няма дългосрочно да ми помогне? Ето тези съмнения те убиват. Затова 100% решителност и отдаденост. Не 99%. 99% в тежки моменти е равно на 0. Целеустременост. Това да може да си поставяме цели и да се стремиме да ги постигаме, да преминаваме. Директор в нашата компания, човек, който направи дарение на музея Орсей за $350 милиона, феноменално успешен човек, той казваше, когато имаш цел, може и да има проблем, но през, над, под, около намираш начин и го постигаш това нещо. И да сме целеустремени и да успеем да си поставяме цели ден след ден и да се борим докато не ги постигнем, ето това е нещо, което много силно се цени в днешно време. И тук идва следният въпрос. Добре, аз съм лоялен, целеустремен съм, давам дума, но това просто не се получава. Нещата не кликват. Не съм щастлив от това, което получавам като резултати. Преди години прочетох една книга на Дейл Карнеги "Как да спрем да се тревожим и да започнем да живеем". Тази книга първо промени моя живот, впоследствие я препоръчах на други младежи. Те също са изключително доволни и казват, че това е едно от основните неща, които ми е помогнало да минат на следващото ниво. Основният принцип в тази книга е, когато си в дадена ситуация, помисли какъв е най-лошият вариант. И опитай се да видиш, реално най-лошият вариант фатален ли е. Вие се захващате с дадено начинание. Започвате да работите с някой. Или влизате в университета. Или каквото и да е това начинание. Нещата не се получават така, както очаквате. Запитайте се, фатално ли е, ако се случи най-лошият вариант? А възможността да се случи най-лошия вариант е абсолютно минимална, защото той е екстремност. Най-лошия вариант и най-добрия вариант са двете крайности и обикновено е някъде по средата. И ако вие прецените, че най-лошия вариант не е всъщност чак толкова лошо, оттам започваме да работим, за да може да го подобрим този вариант. В случай, че вие сте се захванали и сте дали дума и сте казали, правим този проект в училище, ще трябва да работя 2 седмици опорито върху това нещо, дори да не виждате смисъл, за да може да си запазите името и да се докажете като точен човек, на който може да се разчита, направете го. Направете го. Нищо фатално няма да се случи. И когато се раздавате, дори да не виждате резултат на момента, това е нещо, което винаги ще се отплати за в бъдеще. Един мой приятел казваше, няма невъзнаграден труд. Винаги, когато работим упорито, това се отплаща. Може да е днес, може да е утре, може да е тази седмица, този месец, може да е
на края на тази година. Но здравата работа винаги се отплаща. Нека да обобщим. За един младеж, защо е важно да работи за име, а не за пари? Важно е да се работи за име, а не за пари, защото на тази възраст не може да разчитате да направите много пари. Парите, които направите, може да ви изглеждат много в момента, но те няма да са решаващи в дългосрочен план. Докато да си градите име, означава да изградите себе си. Изграждайки правилните навици и принципи, които да ви служат в живота, това е нещо, което ще помогне в следващите 50 плюс години. Ако сте на 20 години, имате 50 години да работите. Пари ще изкарате, имате предостатъчно време, но първо изградете себе си, след това мислете как да правите пари. Ако това видео беше полезно за теб, абонирай се за моят канал, за да получаваш още такива полезни знания.